Ja? Как да няма нататъкса? Кога ги изяждаш? 5 минути. Край блокера. Айде, внимай тъщата с каналтата, сериозна. Малко да вкараме интрига. Жарално, нали, но... Боба съм. Много. Добре, една точка за всеки. Здравейте! Днес ще направим едно предизвикателство и ще разберем кой ме познава по-добре. Това е мама, това е приятеля ми. Ще задавам въпроси и ще записваме отговорите на тези листи. За всеки верен отговор... Какво правиш, бе? Ако гледате клиповете ми редовно, можете да играете тази игра с нас и да разберете кой от вас двамата ме познава по-добре. Сега пешо ще ме биеш. Да. Какво мразя в тялото? Краси? Добре, ми точка за всеки един от вас. Коя е любимата ми риба и как я обичам приготвена? Как ми си първа? Как ми съм първа? Сериозно? И аз можеше да отговарям до тук. Кой е любимият ми аромат? Кои са двете места, на които най-много мразя да ходя? Що не е това? Готова, аз съм готова, ще кажа. Момент! Малко да вкараме интрига. Не си? Не. Добре, ако мисли си. Я? Добре. Мисля, че няма как да напишеш нещо по-хубаво от майка ми. И може ли родителите да също да гледат този клип? Да. И аз блокирах, чакай втор. Ако искате да накажете детето си по най-жестокия начин, едното го знам, а другото. Я бе, тук към ста. О, да бе. Да бе. Печеля точка. Една точка за мама. Кои са любимите ми три плова? Е, това е трудно. Кога ли си обичала плодове толкова са? И защо си ги крините още? Ви обръщайте се. Е, това е много интересно. Аз съм тук. Е, е победата. Не мога. Много се бърна, защото аз имам мнение. Чисто. А, бима. А, стига. Той има две. Той е познат, да ти познат едно. И как едно? Едно, едно, да. Е, бе, нали водя? Айде, внимай тъщата с каналтата, сериозна. Кой е другият ми малък талант, освен актьорство? Си го напиши пак да видим. Един не трябва да напиша сега. Е, сега ти стяче и талантлива, трябва да е ясно. Няма да пишем тук Фермани. Нито аз, нито ти. Танци, кулинария. Не се пише стихотворение, поезията. Поезията си, мамо, талантите вече. Трябва да направим един сборник с стихотворения, аз съм ти ги събирала. Да, и аз си ги събирам. Имам много стихотворения.
Какво задължително трябва да е питието ми? Е, този път вече, мам. О! Ма ти гледаш безалкохолно? Нищо не гледам. Нищо не гледам, честно. Без какво не ям дюнер, пица и пилешки филета? Тук е смер. Равни? Да. Дали? Гарли. Можем да се обадим на част от заведенията ли? Всички знаят. Добре. Кои са двата прякора, които съм имала, когато съм била малка? Край блокера. Добре. Как да го знам? И двамата го знаете. Един е за родемство Зопо, другия е в детската ми градина. Созапол се сетих. Петри. Само малко ще помогна. Не, но, не, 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 там, не, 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 Моуи? Сега бе, Моуи е. Ми да. Не помниш ли? Да, всички те знаят от маличка Моуи, а пък Леопатра беше като и викаше госпожата ми вика Леопатра, Леопатра. И викам бе какво и викате ме за Леопатра, Леопатра. Док Леопатра. Беше малко по-дебеличка Леопатра. Гризната, ама сега съм също така Леопатра. Бих ли си направила татуировка? Добре. Кое е любимото ми време? Ми двете са ми верни вече. То остана и аз да не знам пък. Нали? Ама че да намери. Да, стане. Като климат, лято, пролет! Еми, топло такова, смисъл. Мама така две точки направо те са кума. Давай. На първо място, като първа точка, кой е най-щастливия ми рожден ден? И на второ място, кой е най-гадния ми рожден ден? Аз си пия гинкото обаче. When you try your best, but you don't succeed. Най-щастливия е 16-ти рожден ден, а най-гадния е 17-ти. Добре, да се стегнеш малко, защото... Ти защо искаш това да победи бе? И хората са отпуснали. И последния въпрос. Кой води за момента? Какъв е резултат? Аз моля да разбира се. Резултат? Аз моля да разбира се. Ма наградата каква е? Ау, си развалих. Кой е човекът, който ме обича най-много на този свят? Да, бе, да. Той е... Как да няма оттатък са? Кога ги сами? 5 минути. Еми това е финала, освен че мама е обича най-много, мама печели, нали? Да. Поставихте. Да си купите списание, браво! Последния брой. Купете си последния брой на списание, браво, там ще намерите 22 неиздавани тайни за... Мен, тежко и въобще... И бък. Пък той само ака. Абе важно, че мен е това, нали? И мен и баща, че има натам всички целият дълг. Относно гивауея, доста от вас не се свързаха с мен, затова ще изтегля нови победители. Не може ли да се каже подарък? Има, се казва гивауей. Гивауей. Не знам, че се трябва да изсъхни този отделя. Цъкнете палец нагоре, ако този клип ви е харесал.
кафето или с шкафа? Отново изпусна ръки. Какво бе? Не те познах ли? Ами да! 22 дайни за тебе, на коя страница? Не знам, я го намери. Стига де! Честно. Не стига де! Ай, пишу! И бък! И мини! Гарни! Гарни ти че разумите. Когато и нещо би, защо не ще ми казвам? Браво, мамо. Много се радвам. Здравей. Браво. Треса ли? Здесь она дышит, да?